Защо не иска егото да умре? Защото осъзнава, че то трябва да се раздели с хора, с предмети, с места, с които е свикнал и в които се чувства комфортно. Егото не иска лесно да умира. Той иска да си в програмата. Ти го храниш. Ти храниш демона, ти храниш убеждението. Ти го храниш с ежедневната си рутина. С това, че те е страх да излезнеш от зоната си на комфорт. И че когато тръгнеш по пътя към себе си, неминуемо ще трябва първо да се разделиш с всичко, което те наобгражда. Какво ти дава сила? Парите ли? Професията ли? Хората ли? Професията може да я смениш. Хората също. Местоположението също. Но кой ще намериш? Себе си. Да, егото лесно не умира и откакто аз правя практиките, които ви казах, че знам от Екатеринините видеа, да, тялото страда, боли го, защото една програмка не иска да си отиде. По-лесно е да станеш сутрин и да направиш това, което правиш по принцип, отколкото да се самоосъзнаеш. Но когато се самоосъзнаеш и разбереш, че патериците, с които си свикнал, трябва да ги оставиш, за да си себе си, истински такъв, какъвто го чувстваш отвътре и да бъдеш тези, с които искаш да бъдеш. Тогава идва голямата наслада и голямата болка. Аз имах дни, в които се чувствах като загубена. Егото умираше. Изпотявах се. Главоболие. Не исках да си призная някакви неща на себе си. Кой си ти? Егото ли? Не си. Утре тази професия може да я няма. След малко може да стане земетресение и всички да умрем. И какво? Какво губиш? Губиш егото. Духът не умира. Егото лесно не умира. Но когато то умира, ти започваш да живееш истинския си живот. И започваш да виждаш, че има един друг свят извън рамките, на които си научен от маничък. И че това, което са казали баба, мама, татко, приятелите, може би не е вярно. Вярно е за тях, вярно е в ограниченията им. Нека, ако те са щастливи, така да живеят с техните ограничения. Но че щастлив ли си? И другото нещо, което аз осъзнах и забелязвам, че когато човек е в не мисия, защото мисия пак има в съдбата, в кармата, когато е в желанието си да прави това, което на него му идва отвътре от неговия дух, той тогава изобщо не се изморява, не иска да спи, не иска да яде, иска да прави това, на което е способен отвътре, на това, да прави това, което му харесва, което на духа му харесва. Бъди като този, бъди като онзи, не, бъди като себе си. И само тогава ще спечелиш. Да, егото може да загуби разни неща навън. Разни предмети, разни хора, но ти печелиш само единствено себе си, а това е най-сладката печалба на света, защото когато си себе си, всичко се подрежда вълшебно бързо. Няма навън, няма телевизия, няма интернет, няма книги. Няма кой да ти каже как да живееш. Живееш така, както духът ти го казва. Както на теб отвътре ти идва. Имай смелост да станеш себе си.